Здравейте, дами и господа! Днеска си снимаме на Майнкрафт. Аз съм Зайка 29. Тук сме с... Аз съм Бинки 91, сега играем Майнкрафт. И смятам да вляза в този стеклен свят и ще минаваме джампове. Паркур ли ти? Не паркур, а паркур. Аз казах паркур, не баркур. Пада... Малко се скорнеш, ще умрееш. Няма. Това е безкрайно. И сега искам... Много ми се иска да летя. Не се накръщи. Ма той не спира да ме биве. Ти си го измисли на края по него. Там ще пречи на бутона. И това е целият мап. С джамп аз съм го минавал, но сега няма да мина. Нали ще играеш? Сега е на друг път Бинки. Мама, защо влезе в света тогава? За да покажа. Ще откачаш минаш джамп, влезе ти. Ще вляза в нов свят, сега ще направя. И ще видите там какво ще направим. Хора, аз може да кача нов клип, не знам кога. Може качвам. Сега какво да направя най-напред? Тук коне! What? Какво се? Ой, тук ще падне. Да знаете, не чидваме. Йокма чидмант. Той каза на турски няма мачидмант, означава няма чидве. Не, хората си не знаят. Не знаят, да. Що? Добре, сега. Направи един паркур, ако можеш. На оцеляване ли? Да. Ще ми отнеме доста време, аз не знам. Събери ми материали и му ти направи паркур. Ако искаш 5-6 нива, може и в следващия клип да ти такова. Аз имам един свят, дето съм най-богатия тук. Аз сега ще снимам, но не знам на какво и кога. И как ще знаеш, бе? Ти никога не знаеш. Ти пък сега знаеш. Мънинко. О! Яко! Ти глина ли? Да, глина. Така, събрах си малко глина. Добре, баба. Баба, намали го. Абе, снимам клип, Ве. Те са. Снимаш ли още? Хора, извинете, обаче тук съм при баба. На гостито. Те дески си направил глина, имаш шугърки имаш. Така гледам. Да, някъде тук близо да бъде. То направо няма смисъл да справя легла, да справим легла. Мога да ти направя, вместо да справиш къща, мога да ти направя паркур. Изключваш зомбитата и паркур. Абе, за кого да изключвам зомбитата, човек? Защото могат да бъдат по-гадни така. Мога да ти направя спаунер. Мога да ти направя спаунер даже. Много е лесно. Правиш някаква къщичка, пишеш се спаунер и готово. Ще ми трябва точно още дърва. Юрош! И сега ще направя миши, ще ги подпукам тези бе. Напали с първо кирка, копай под земята и така играча. Знаеш как се играе на карактериш? И хора, ще има следващ клип. Ще видим какво ще правя. Или днеска или утре ще го качим. В смисъл сега този клип, като го заснемем, нали, защото в момента го снимаме, ще го
се качи след около един час, примерно. Не знам. Ще видим. И искам да поздравя Джавака. 1, 2, 3, 1. Шарал Хекс. И всички ютубъри. Дори. И Да. Вената е. А даш ми Вена, Вената. Да, Вената. ако го Вената. гледа. Не бе, не усувай. Бабо, снимам клип. Дай да учим татка. Бързо. Ай. Ма татка се е студена. О, студено. И хора, в следващия клип не знам какво ще правя. Ще видим с това. С BMQ ще видим какво ще правя. Може и да снимаме заедно. О, не, аз няма мога. Защо бе? Ще се изтеглиш World of Cups и ще играем заедно. Добре, значи следващата игра да знаете Следващия ни клип е на... Как беше играта? на World of Cups. Ако ви харесат клиповете, ще почнем да правим, ще направим поредица и така нататък. Аз Ако харесат клипа. все пак да ви кажа, аз снимам за първи път и съм доста радостен. Като първоначално, ако съберем поне 30 абоната, може да направим, не знам, някакъв клип, някаква нова игра. Ай, Добре, много е усилията пътя. Като съберем примерно 30-40 абоната, 40 абоната ако съберем, ще направим клип пак на нещо. Ще видим. Специално за вас. Ако трябва мини-голф, ще видим там какво ще играем. Тая. За коми мини-голфи? Аз съм казал в клипове май, не знам. Казвам ви сега, че ще качвам клип. В смисъл, към лятото ще качвам там на разни игри. GTA 5 може да качвам, не знам, ще видя. Компа развален, ще видим. Усъм БГ, всичко ще видим. И така хора, следващия клип може и малко да се позабавляваме. От колко минути го коштила? Не да знам. Чакай малко. Абе, то хората пак ще гледат, бе. Абе, стига бе, Малко цепя да дървета. Денчипка, да видим. От 7 минути, колко минути ще оправиш този клип, бе? 8. Бе, направи го 10. Направи го 10-15 минути. Дайте палче нагоре, направо струшете бутончето и за абонатите, ако може. Сега, не спросим лайковете и абонатите, ама ако ви харесват такойте. Музичка ще пуснем, всичко ще пуснем на това клипче. И така хора, това ще бъде всичко от днешния клип. Ще снимаме пак, може и след последващия клип ще снимаме на Майнкрафт. И не знам какво ще правим. И така хора... Добре хора, разбрахме се. Изчавайте малко. Устата ми треперя, бро. Добре, сега. Или ще да паузна ли направо или да го спирам? Де да знам. Добре,